Жълтъците се разбиват с захарта, ванилвата, захарни шестето и около 50 мл от млякото. Прибавя се останалото мляко, предварително загрято. Разбърква се и се готви на умерен огън, докато крема се сгъсти. След това се дърпа от котлона и се покрива с прозрачно фолио, за да не хваща кора. От 100 мл вода, захарта и мармалада се прави рядък сироп. Портокалите се белят и се режат на шайби. Потапят се в сиропа за кратко, бишкотите се натрошават, крема се разбива, сметаната също се разбива. В чаши за сервиране се редят портокали, бишкоти, сироп, крем, портокали и сметана. Поръсват се с запечени на сух тиган филирани бадеми.